Здравейте от мен, Батко Веско. Днес съм ви приготвил една съвсем друга задача, в която много не ми се занимаваше, обаче нямаше как. Опрях до това, до следния. Реших да си сменя километража, защото има проблем. Проблема се явява в това, че когато запаля автомобила, както виждате, оборотите ги няма никакви. Оборотомера не работи. И днес, докато си карах, изведнъж вече и скоростомера спря да работи. Сега, сигурно има някакъв проблем другаде, търсих пожици, какво ли не, но не успявам да открия. Всички бушони проверих, всичко каквото може, но не успявам така или иначе. Аз съм си взел резервен от доста отдавна километраж заради този оборотомер. Първоначално мислих да сменя само оборотомера, но явно е, че трябва целия да го сменя. Сега проблема се явява как се сменя, как се сваля изобщо този километраж. Голем зоре. Първо, тук отгоре в тази част, да покажем, в тази част, горе, ето тук, има един винт и ето тук някъде има още един винт и се сваля един пластмасов капак. До тук добре. След това идваме в тази част. Чакайте да видя дали не го предполагам, не знам как се вижда, дали се виждате и по-добре, но ще се пробвам с ето тук има два вида километража. Горе два винта са, които се махат. Те са с торкс. Но не се оказа, че това не е достатъчно по никакъв начин. По никакъв начин. Защо? Защото тук, добре, че имам другия, тук се оказва, че трябва да бръкнете под ето го тук под ключа и този винт, не знам дали се вижда добре, той може и да не се вижда, ето го тук, паралелно до него тук някъде трябва да има още един, тук някъде трябва да има още един, т.е. тези два също трябва да бъдат сменени. Предполагам, това нещо по някакъв начин трябва да го отстраня, за да мога да го видя, но за сега все още ми е малко мъгливо и не знам какво и как се прави. Ще го видим. Защото е много вързана работа. Но това е идеята. Този и после ще продължиме клипа. Здравейте отново. Продължаваме видеото с свалянето на километраж за Renault 19. Така, свали го най-накрая. Километраж за Renault 19. Зор си беше. Сега обръщам, ето, сваления километраж. Така, Зора беше, както казах, той ето го и тук самия километраж. Така, сега, къде има особеността? То сега вече човек като го има, нали, самия, както виждате, тук има закрепежни елементи, които са там в оная част. Така, тук, както и тези отдолу. Но освен това, тъпто е, че за да извадите този километраж, той не става тук така от... Той тук има, ето тук в тая част се задържа жилото на километража. Ето тук жилото на километража. И сега вече тук става една голема галимация. Защото сега ето защо не работило моето жило. Така, ето това е тази част. Виждате ли? Това е скъсаната част. Значи самото Рено ето го как е разположен самия. Самото жило за километраж е от две части. Поне на това Рено. Така гледах резервни части да поръчам и като гледам всички изпращат едно дълго, едно единствено като част, но в случая
в случая се явява при нас в две части. И когато е тук на километража, реално може да бъде свалено от тази част, но може да бъде свалено и от тази част, тъй като това се явява, ето така, вижте, ето тук се развива, ето този винт и по този начин се освобождава жилото на скоростомера. А това нещо е всъщност, ето къде е, това е било проблема. Това всъщност се явява тук в долната част. Тук трябва да има едно, не знам дали се вижда, как ще се види, не знам, да видим. Да, май няма да се види, не знам, но изпуснах телефоната, както и да е, но ето тук somehow по някакъв начин ето това реално се явява жилото. Дано може да се снима хубаво. Ето това е жилото. Ето тук някак си се маха това. Сега ще го снимам на фокус и да много фокусира някак си, защото разчитам именно на тази снимка. Дано по някакъв начин може да се види. Та, както виждате, иначе Реното е стабиляга, не е лошо, но си има своите кахари и начини на смяна. Не мога да разбера как става точно. Всичко бавно и слабо. Та за сега това е от мене и ще продължа, когато има развитие по отношение да получа резервните части. Поръчал съм за сега жилото и освен жилото аз имам и проблем с парното. То от тук идват големите проблеми, че трябва да разбера и имам ли някакво реле, което отговаря за парното, или самият панел е за смяна. Сега поръчал съм нов панел, но имам съмнение, че може да се окаже, че не панел е проблем, но да го видим. Та за сега това ще продължим по-нататък, когато получа частите и вида и добия някаква представа как може да се смени всичко до това. Иначе не го виждам. Няма бъркане на това чудо. Трябва да смъкна сигурно още сума ти неща тук, преди да мога да продължа. Още много неща може би трябва да се сменят тук, т.е. да се свалят. Сега, здравейте! Продължаваме борбата с жилото на километража на Рено 19. Така, борбата се оказа след преспиване, както се казва, много лесна, което направо ме очуди. Извадихме жилото и на километража, старото жило, и сега в момента съм взел ново. Обаче сега се оказа, че има малка разлика и аз нямам представа дали това може да бъде фатално или не. Сега ще ви покажа, обръщам камера така. Ето го старото жило. То си личи кое е старото жило. Така, ето го старото жило. Така. Това е въпросното жило, което се оказа имаше проблем. Всъщност, проблема му се явява в цялата история. Сега се явява... Така. Сега, ето къде е проблема. Че това жило е съставено от две части. От две части и ето тук. Да го бех показал. Така. Това, аз още вчера мисля, че го бях показал, тази част беше изпаднала.
В момента аз естествено съм я запазил и съм я върнал тук, но трябва по някакъв начин да се пресова тук, в тази част. И като цяло излиза, че жилото всъщност ще си стане отново функционално. Но пък за мен идва дилемата и така или иначе си казвам, окей, имам чисто ново жило, но то не е, то, както виждате, то не е двусекционно. То е едносекционно и няма ето тази електроника. Ето тук, където се намира. Мислих, че това трябва да е нещо супер елементарно, но тук го отворих и има някакви диодчета, резисторчета и какво ли не. Всъщност резистори по-скоро беха. И дилемата идва в това, кое да сложа. Дали да се помъча да слагам това, което все пак е по някакъв начин повредено, макар че е елементарно за поправяне в този случай, или да заложа на новото. Сега, въпреки че го мислих много дълго, накрая реших, че е по-добре да сложа все пак ново. Така или иначе ново съм взел, ще го извадя. В крайна сметка вече имам идея как се подменя и не е нещо... в смисъл, сложно е, доколкото смятах, че изваждането е сложно и то наистина се оказа така, защото трябва да се извадят някакви компоненти. Сега да покажа. Тук трябваше да се извади филтъра, в тази част филтъра, тук малко трябва да раздигаш и в тази част се бърка. Тук, ама не е ясно къде точно, аз не мога даже и да го покажа, защото не мога да завърна, но тук някъде се намира единия край на това, на жилото. Сега в момента беше с напипване. И странното беше, че аз го извадих изключително елементарно. Още вчера го напръсках с WD-40 и го оставих един ден почти да престои с WD-40. И преди около 10 на минути само дойдох, леко го завъртях. Той има един пластмасов накрайник, който трябва да се подмени, т.е. който трябва да се сложи на другото жило. Е този пластмасов накрайник. Ето, виждате го, този пластмасов накрайник. Всъщност, това е нещо, което влиза. Това нещо влиза в там една бяла пластмаса и явно трябвало да има, тук е трябвало да има щипки. Но те са счупени и благодарение на факта, че това е счупено, не ми се налага да играе много някакви стискане, правене и струване. И реално беше лесно да се издърпа нагоре. Така, хоп. Така. Това е, може би, за сега. Смятам. Сега, ето как се връща иначе реално другото жило. Трябва, при този новия модел трябва да се започне отдолу на... от тук. Отдолу. Защото това иначе после няма как да го вкараме. Тая гумената част няма как да се вкара в тая част тук. А тук си има някакви гумени накрайници, които явно не само скриват нещата, но и уплътняват до такава степен, че да не влиза отвънка влага по никакъв начин. И поради тази причина сега ето играеме ние така. Ето, ще се опитам, ако мога. Там се вижда дупката. Аз тук в тази дупка се вкарва. Опа! И от другата страна трябва да излезе. Да, то си излиза. Така. Сега вече там ще ми трябва някой помощник, но айде, мисля, че мога и сам да се справя. Ще се справяме. Така. Да видим. Да, ето го. Жилото. И така. Сега. Понеже това жило е явно, че трябва да мине после от тук. От тази част. Тук. После е там надолу.
Мисля, че там ще дойде по-сложната работа. Сега ще спра, тъй като е факт. Аз вече ви обясних какво трябва. Тук ще се прехвърли пластмасата от старото жило. Ще го сложим и там ще се пробвам, но това ще го играя на усет. И така, Реното вече е с оправен километраж и оборотомер. Само бях забравил да спомена, че от километража, който бях купил за смяна, взех само оборотомера и го смених към оригиналния ми. Естествено, целта беше да запазя километража с действителните километри, да не стават после някакви проблеми. И реално жилото е сменено, оборотомера подменен и всичко е върнато обратно. И така вече колата е в състояние, което ме удовлетворява поне за сега. Естествено ще мъча проблем с парното, но той е отделен. И така, от мене, чао и всичко хубаво и лек ден ви желая.